1 септември е роден Димитър Талев, българин от Македония, който отдаде живота си в името на една целокупна, независима и икономически силна България. Той ни завещава своето творчество, което като феникс възкръсва в пепелта, за да мобилизира българските автентични националисти. В своя роман "На завой" той пророкува, че последния комунист ще умре не в Русия, а тук в България. Години по-късно, след 9-септемврийския преврат, комунистите не го забравят и превръщат живота му в ад, както на него, така и на неговите наследници, до ден днешен. Беше 1977 година, когато баща ми Братислав Талев реши да възкреси романът "На завой". Бяха пак трудни години на преходът. Хората ходиха бедни, омалушени и изпокъсани по улиците. А необолшевиките ни обещаваха не сияйните върхове на комунизма, а виртуалните такива на демокрацията. Бяхме седнали с Веселина Станишева, сестра на съпругата на Димитър Талев, Ирина Талева, която е бивш коректор от издателство "Народна младеж". 90-годишната жена систематично приписваше ръкописът на Завой с старата си машина Ерика. Тогава се впусна в спомени, че когато се връща от Бобов дол, един от лагерите, дядо ми отново се връща на мисълта на главния герой от "На завой". Да, Веселино, последният комунист ще бъде тук в България, защото нашите комунисти са най-големите фенове, би казал днес, на руските комунисти, на руските болшевики. Но разрухата ще бъде такава, че няколко поколения няма да оправят. Разрухата е на лице, но и комунистите все още са тук. Леля Веса успя на седмица-две да препише ръкописът на Завой и чрез литературния критик Александър Спиридонов ръкописът стигна до тогавашната директорка на издателство Иван Вазов, за съжаление не помни името, която го взела и може би месец след това баща ми успя да се свържи по телефона с нея. Тя беше загубила машинописът и му беше казала: "Нашите пиари направиха проучване, маркетингово проучване и няма търсене на писателят Димитър Талев, затова отказваме да издадем този роман". Година по-късно тогавашният директор на вестник Македония Луко Захариев направи своето издателство "Стрелец" и почти 80 години по-късно "На завой" отново излезе на бял свят. По този повод баща ми беше поканен в предаването "Всяка неделя" от журналистът Веселин Дервиджиев. Спомням си гневът на баща ми,
когато господин Дренджиев извади документи, че кумът на баща ми, на дядо ми, Крумвелянов, който също е бил изселник в Луковит, всъщност е бил агент и е докладвал на службите за всяка една стъпка на дядо ми. А дядо ми всеки ден е бил на гости при него в Луковит. Баща ми беше гневен и каза: комунистите са вирус, който разпада имунната система на държавата. Когато го натиснеш, той се свива, скрива се някъде в тялото. Но при първа възможност отново излиза и започва да те разпада. Затова трябва да се мобилизираме и да намерим верното лекарство, за да унищожим тази напаст. Когато излезе от студиото, там беше президентът Първанов. Няма да забравя очите му. Той е ловец, потънали черни, убийствено черни. Няколко дена след гостуването на баща ми във всяка неделя, с него вървяхме по улица Любен Каравелов. Когато на ъгъла с Веделин чухме войствения вик на съпругата на Милян Станев, Надя Станева. Тя се втуна с баща ми и започна да го боде с чадъра си, като казваше: Братиславе, не те ли е срам да говориш така за комунистите? Та те какво погребение му направиха? Тогава баща ми каза: да, Лело Надю, но колко допринесоха те това погребение да се случи толкова рано. Комунистите отнеха най-ценното на Димитър Тарев – времето му да пише. Първата половина от съзнателният ми живот премина под сянката на мракобесният руски мечок и незадоволената натовска стръвница. Естествено, тяхното противоборство и до днес се ръководи умело от префенчивите бизнесмени от Синайските възвишения и естествено за сметка на всички нас. Ако попитате някой добър лекар какво би посъветвал тежко болния си пациент, той ще отговори: ще го мотивирам. Ще го мотивирам да живее, да се бори за живота си. С това половината битка от неговото лечение е спечелена. Затова ви призовавам, помислете добре в този месец. Българският национален съюз има волята и лостовете да се справи с тази необолшевишка проказа. Но това да се случи е необходимо и вие да се престрашите и да направите верният избор. Почти век ни мачкат, газат, унищожават ни, унижават децата ни в името на народа. Крайно е време същия този народ да поиска сметка на тези мародери, престъпници, психопати.